Дилян Руменов Тодоров, Диан Шуберт Импромптю. Thank you.
Нова Бичовска, гитара, Любен Панайотов, ръченица. Луков, концерт номер 3. Thank you.
Мартин Иванов Дафинов, пиано, Александър Владигеров, вариации върху Дилмано Дилберо. Thank you.
Александрина Стоичкова Миленова, цигулка. Павло де Сарасате, малагеня. Ян Ильев Кириллов, Абурдан, Лекуана, Малагения.
Димитров Попов, пиян. Панчо Владигеров, Хуморезк. Thank you.
Ивайло Пламенов Флоров, акордеон. Шнитке, чиновники, втора част и сюита, ревизская сказка. Анжелика Светославова Цветанова, народно пеене. 300 са пушки пукнали.
Небена Светославова Пейкова, поп и джаз пеене, листа. The song here in my heart, melody starts, but can't complete. Listen, oh, to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Thank you.
национален конкурс за млади изпълнители Дикоилиев в Враца 2011 ще завърши с изпълнението на танцов състав при Средно общо образователно училище Отец Паисий Враца с ръководител Хранимир Павлов. Тракийски танц.